Здравейте, приятели! Ние сме на море и си взех от един магазин. Ето тези желирани бомбони. Има картофки, яйце, бургер, сладолед, кола, хот-дог и пица. Сега ще ги отворим. Така най-накрая ги отворихме. Да. Много яко да изглежда. Тук само че духа вятър и не знам колко ще е удобно. Но и сега се включвам. Няма да пробвам всичко по простата причина, че просто тези бомбони трябва да ги споделя с брат ми, така че ще пробвам някои работи. Така са малко по-малко ги отворихме така. Малко ме страх, че ще спръкне нещо, защото има огромен вятър. Така. Ето, извадихме картофките. И има и някаква ложичка или виличка, не знам какво е, но аз ще ям този начин. Яко изглежда. Малко са странни. Не ми харесва да ви кажа картофките най-много, но стават. Така, следващото нещо, което ще пробвам. Така ще е едно парче пицата. Ето. Това е хубаво. И това е. Ако сте на море, примерно, ние сме на Слънчев бряг. Не знам, но ако знаете магазин Жанет, не знам точно как се казва, може и да ги намерите. Аз си взех вчера.